Здравейте, в това видео ще ви покажа как може да следите бяла дъска с помощта на Google Classrooms и каква е разликата между бяла дъска и споделяне на екран. За целта логнете се с вашият училищен акаунт в classrooms.google.com. Изберете отгоре в ляво трите чертички курсове, за да видите всички ваши курсове. Избираме даден курс, в който искаме да създадем бяла дъска. Присъединяваме се към видеоконферентната класна стая. Това е връзка в Meet. Натискаме върху нея. Т.е. да имаме връзка, видеовръзка с учениците и да може да се чуваме с тях. Разрешаваме достъп до камерите и микрофоните, когато ни иска, и натискаме бутончето "Присъедини се сега". Вече сме едновременно в нашата видеокласна стая и се чуваме с учениците. В случая за демонстрацията има един ученик, това е Цветан. Може да споделим екрана от долу в дясно виждаме представяне сега. Това е за споделяне на екран и трите точици, които реално там се създава бялата дъска. Натискаме върху трите точици и натискаме бяла дъска. Начало на нова бяла дъска си избираме. Тя трябва да бъде споделена само с ученика във възможност за преглед или за редактиране. Избираме редактиране. Когато е в възможност преглед, ученика реално нищо не може да пише по тази дъска и тази тъй наречена опция за преглед се препокрива с споделяне на екран. Когато ние споделим нашия екран, ние може да отворим приложението Paint на Windows и в него да си вкараме снимки, да си подчертаваме или рисуваме. Тоест, разликата между споделен екран и бяла дъска е следната. При бялата дъска няколко човека едновременно може да пишат в нея, т.е. да рисуват двама-трима човека да подчертават едновременно. Но имайте в предвид, че това може да стане повод за разсейване на целия клас, т.е. използвайте бяла дъска само наистина, когато е необходимо да има повече от двама човека едновременно работещи върху даден материал. Така, казахме, че ще създадем новата дъска в режим редактиране, т.е. ученика да може да редактира. Натискаме създаване, след като натиснем да се създаде тъй наречената бяла дъска се отворя в нов прозорец. В момента може да преминуваме да напишем, че това е пети Б клас бяла дъска. Също така може да проверим с кого е споделена. Натискаме върху бутончето споделяне, че виждаме само с Цветан. В режим редактор може да добавяме и целият клас по неговия групов имейл адрес. Трябва да знаете вашите групови имейл адреси за вашето училище. И също така може да копираме връзката на нашата бяла дъска в паметта. В случая натискаме върху бутончето копиране на връзката, натискаме върху готово и отиваме обратно в нашата класна стая, като целта ни е да споделиме връзката за нашата бяла дъска с целият клас. Тоест, натискаме върху споделяне нещо с курса. Бяла дъска. И с десен клавиш на мишката Paste реално пускаме запомнената връзка към нашата бяла дъска. Натискам бутончето публикуване и вече всички ученици, които влязат в тази класна стая, могат да видят тази връзка. Имайте предвид, че вие също трябва в бялата дъска да сте разрешили достъп за тези ученици да може да влязат. Тоест, при споделянето трябва вие да сте добавили вашите ученици, които имат права за влизане в тази бяла дъска. Тоест, показваме бялата дъска. Сега ще помолиме ученикът да влезе, т.е. Цветан да влезе в бялата дъска, т.е. да отвори този линк. Ако е с телефон, линка може да се отвори чрез приложението Jamboard. Така се казва бялата дъска. За демонстрация, ако не съм с телефон, Jamboard се намира горе в дясно, като натиснем за приложението и се казва Jamboard. Също аз мога да вляза от това приложение директно в нашата бяла дъска. Ето виждаме пети Б клас бяла дъска, виждаме някакви други бели дъски, които бели дъски ни трябват, може да ги изтриеме от трите точици върху тях, премахване и остава само тази бяла дъска, която искаме да ползваме. Тоест имаме два варианта да влезем в бялата дъска, или с някакъв линк, който са ни пратили, или през Jamboard приложението. Като казваме пак, приложението се намира в 9 точки горе вдясно
и се казва Jamboard. Тоест ние сме влезли вече в нашата бяла дъска. В момента казваме на нашия ученик да влезе също там. Той може да влезе също чрез приложението Jamboard или от линка през Classroom, който публикувахме. Така, също така ще помолим ученика да качи снимка, примерно на домашната работа, в случая това няма да бъде точно тази домашна работа, която ни трябва, просто примерна снимка да качи. Ето виждаме Цветан качва нещо в момента. В случая виждаме неговата иконка. Може да увеличим това, което той е качил и избираме писалка, като може да изберем цвят червено за подчертаване. В същото време Цветан може да рисува. Ето виждаме как Цветан рисува. Той рисува от неговият си телефон в случая. С това свършва демонстрацията за бялата дъска. Както ви видяхте, имаме интерактивна дейност между няколко човека. Разликата между бялата дъска и споделения екран ясно трябва да я повторя. Бялата дъска е напълно опционална. Тя е необходима единствено и само тогава, когато искате двама или повече човека да работят върху един и същ материал. Като в бялата дъска имате набор от инструменти, като писалка, гъба за изтриване, в която може да изтривате и картинките, да вкарвате картинки, да пишете бележки, да рисувате, да пишете текст и да използвате самоизчезващ, подчертаващ инструмент. Надявам се, че видеото ви е било полезно. Това е всичко за момента за бялата дъска.